Здравейте! Аз съм Симона. Аз съм Дани. И днес ще ви покажем моите фигурки на Лего Ninjago. И то всичките. Така, започваме с нашите любими фигурки. Ето я втората ми любима фигурка на мен. Това е Кроникс. Той е оригинален и е с слушалки и телефон. Той държи едното острие на времето и е само с едно лице. И сега ще ви покажем неговата маска, как изглежда с маска. И маската му. На мен повече ми харесва с маската лично. Но... И на мен. Но си взех и косата, за да я имам. Ето го и отзад. Така, сега ще ви покажем и една друга рядка фигурка, която е Кай! Точно така. Особено от този сезон е много рядка. Да, също е оригинален. Сега ще ви го покажем отзад. Ето го. Може да махнеш маската. Отзад пише Кай. Кай и неговият знак. Сега ще ви покажем една много хубава фигурка и то сенсеят на нинджите. Сенсей Ву. Изглежда много добре. На мен много ми харесват детайлите. Така. Нека покажем как изглежда отзад. Ето го и знака му. Да. Сега ще ви покажем една много хубава също фигурка и готина. Това е Екозейн. Ето го. Малко му се изтрило лицето, но съвсем мъничко. Което го прави още по-готин. Да, така е. И ако махнем косата, ще видите какво има отзад. Аз мисля, че това е някаква гайка. Да, но ако вие знаете наистина, можете да ни пишете отдолу под видеоклипа в коментарите. Така, сега ще ви покажем моята фигурка, която ми е най-любима. Това е златната нинджа. Наистина тя е зелена нинджа. Но ето сега ще ви я покажа. Ето как изглежда. Съвсем оригинална. Ето как изглежда отзад. И тя също имаме и коса. Косата. Да. Ние имаме 3 коси на Лойд. Сега ще ви покажем и една много голяма фигурка, всъщност най-голямата от всички. И това е Докшанг. Ето как изглежда. Ето го и символа на пиратите. Разбира се. Отзад няма нищо. Отзад няма нищо интересно. Да. Сега ще ви покажем също една много готина нинджа, която има всички сили. Това е Скайлър. Тя има 2 лица. Ето това е нейното ядосано лице. А пък отзад имаме нормално. Да, лицето на Скайлър, което си е. Сега ще ви покажем още една готина фигурка и това е Вермилионът. Ето го. Да. Отзад няма нищо интересно. Да. Има 2 лица между другото. Да. Това. И това няма много разлика, освен че на едното все едно е намигнал. И сега ще ви покажем нашите духчета. Те са оригиналните малки духчета. Само някои са оригинални. Така. Сега ще ви покажем нашите фигурки от сезона Hands of Time. Ето, започвам с Лойд. Така. Той е много хубава фигурка. Да. Има си даже зеленото острие. На времето. То не е точно негово, но ето го също е готино. Да, отзад изглежда много хубав. На мен ето си го неговия знак, само че пише като L, като Лойд. Да. Сега ще ви покажем още една фигурка от сезона Hands of Time. И това е Кол. Точно така, Дани. Това е Кол. Ето как изглежда. Само че от тази светлина им се закриват малко лицата.
Да, Нищо предно някакси по-HD. Да, ето отзад. го. И той държи едно острие на времето. Това е Ето кафявото. Как изглежда отзад. Сега връщаме кол. И имаме още един вермилян. Това Как изглежда, т.е. малко по-различен шлем. И тук отстрани има две цяло змии. Същия. Да, като цяло, но е различен герой във филма. И лицата само същите. Да, сега ще ви покажем още една нинджа от Hands of Time и това е последната ми нинджа от Hands of Time. Кай. Да, точно така, Кай. Ето как изглежда. Той е с червеното острие. Отзад, да, много хубав пак, детайли и всичко. Косата му е по-мека, по-гумена. Ето сега ще ви покажа. Стиска се. Скуише. Да. Добре. Следва да ви покажем една много готина фигурка, поне на мен ми харесва. Не знам дали Дания знае, но тя е много готина. И това е Зейн Турнамент. Как да го знам? Всъщност не знаех, че го имаш. Ето как изглежда. Някои фигурки не са чак толкова важни, но може и тях да покажем. Ето. Сега ще ви покажа една определена готина фигурка. И това е Сенсей Янг. Той от сезона 5, Денят на отишлите си. Мисля, че 5. Ами аз точно не знам. Също, нали, ако вие знаете, можете да напишете отдолу в коментарите. Ето как изглежда. Хубав е, на мен ми харесва. Ще ви покажа още една готина фигурка, която е Мека Зейн, или как там беше? Титаниум Зейн. Той тук му е отключил потенциала си. По-точно да. Но ще ви покажем и още една фигурка готина. И това е... Само да я взема. Ето този Кол. Това е Кол от Деня на отишлите си. Той е отключил една нова сила и вече не е дух. Той е с две лица. Ей, сега ще ви покажа. Ето му го другото, малко по-щастливичко. Да, усмихнат, а пък другото е по-намръщено. Сега ще ви покажа още един Кол, който също е от Деня на отишлите си. Ето го. И има същия отново. Да. Чакай, не е ли този от Деня на отишлите? Не, ето го този е. И... Ето как изглежда. Ами... Ето... Всъщност това са най-готините фигурки, разбира се и Лойд Турнамент, който също е много готин. На мен ми е любимата фигурка. Лично. Да. Тук сега ще видите още една фигурка. Не е нищо особено, но като цяло, нали, имам го. Имам му и косата, всъщност, която не е точно негова. Тя е от един комплект на Lego City. Ето как изглежда отзад. Прилича много. Да, тя е същата. Просто е на жена от комплект в Lego City. Сега ще ви покажа един Пайтор от Денят на отишлите си точно. Ако му махнем главата, ще видите едно нещо. Това е ето как изглежда. Ето как изглежда и отзад. Да. Обаче опашката му е гумен. Да. И се разтяга. Ами, като цяло това са най-готините фигурки. И забравих да допълня. Да, но най-готините. И забравих да допълня също така и Ния! Тя е от сезона с духовете от кораба на нинджите. Много е готина. На мен много ми харесва. Имам и още една хубава фигурка. Ето тази много ми харесва. Този Криптариум. Да, вече е завързан. Да, с белезници. Сега ще ви покажем и Капитан Сото. Това е от пиратите. Да. И той е от Криптариум. Да. И ето му косата. И сега да не забравяме. Надакан, но му загубих косата. Ето ми отзад.
Също още една фигурка от Денят на отишлите си. Джей. Оригинална. Също така. Държи морков и диамант на обратно. Да. Ето. Добре, това беше всичко от нас. Надявам се клипчето да ви е харесало. И ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал. Довиждане!